Здравей, Калко Кренов. Това е моя, да. Какво става с Крема? Не отговаря за въпрос. Как се казваш и защо си номинирана? Беги от тук. Коя си ти и защо си номинирана? Защо съм номинирана? Не моля да не види. Какво ядеш вкусно ли? Каква е тази вафла? Какво означава безфолкиран цитан? Ади, как се казваш и защо си номинирана? Какви са взаимоотношенията ви? И аз като ти голям фен не си на Криско. На всеки концертен под имам татуировка. Можеш ли да покажеш за пред камерата? На интимно място е. Comment t'es, брат?